Здравейте и добре дошли на каналът ми. Аз съм Даяна. Тук ще си говорим за грим, козметика, мода и всеки други такива неща. Така че ако нещо от това ви интересува, не забравяйте да се абонирате за канал. Освен това, посетете в Instagram, където показвам неща, които няма да достигат до този канал. Очаква се някаква тенденция, косата ми да е мокра или да изглежда скандално, така че това е живота ми. Няма да се оправдавам всеки път. Просто нощ спах с мокра коса. Заспах на дивана. Смисъл. Бях записала един клип, в който пробвам всички нови неща, които получих от Sephora Collection. Но писах в Instagram, че изгубих единия клип, т.е. как го изгубих. Реших, че трябва да освободя място на телефона си, за да запиша останалата част. Т.е. не реших, трябваше да освободя място на телефона си, за да запиша останалата част. Но тръгнах да го качвам в Google Drive, за да го изтрия. Явно не съм го изчакала да се качи преди да го изтрия и го изтрих изцяло от телефона си. И да, което между другото. Протип, ако искате да сложите място от телефона, се триете и от Recycle Bin-а. Просто проверявайте дали се е качило всичко в клауда, ако използвате такъв. Да. И попитах какво, дали предпочитате да го запиша наново, въпреки че ми е минала първата реакция. Или просто да направя грим с всичките неща, плюс слочове. И естествено, всички бяха повече за втората опция, също и аз, но все пак исках да попитам. И за това днес ще направим грим с неща от Sephora Collection и ще ви покажа слочове на всичко. За слочовете ще бъдем в друга обстановка. Мисля, че можем направо да започваме. Започваме с грижа за кожата. Това е тя. Упс. Ето това е грижата за кожата, която получих. От тези неща съм не съм пробвала само едно нещо. И за тези четирите съм писала в блога си. Това съм го ползвала вече 2-3 пъти, откакто го имам и харесва ми. Ще кажа, че ми харесва много. Това е всъщност нощна маска с гликолова киселина, т.е. ексфолира кожата докато спите. Ползва се около 1-2 пъти седмично и оставя кожата на сутринта наистина по-блестяща и по-мека и по-гладка. По-добра ли е от нощния крем на Sephora, който е с AHA киселини? Не съм убедена. Мисля, че са горе-долу едно и също. Тоест имам усещането, че няма нужда да си купувате и двете, но и двете са добри по свой собствен начин. Тази за останалите неща можете да прочетете в блога и ще ви оставя линкове всъщност към всичко долу в описанието. Отиваме към грима. Първо, нещата за лице. Това е коректор High Coverage Concealer. Това е Fondutan 10 часове Imperfection Foundation. И две четки за лице. Тази е за Fondutan и тази е за коректор. Пробвала съм вече всичко от тук. Fondutan-а, коректор е приятен. Не бих казала, че е супер high coverage, обаче е buildable coverage. Което на мен много ми харесва. Аз предпочитам buildable coverage. Да. Предпочитам да е buildable като цяло, за да мога да наслагам, защото има дни, в които не искам чак толкова много, чак толкова висока покривност, има дни, в които искам много висока покривност. И не обичам да пазя 10-15 неща от един и същи тип, които са просто това е матово, това не е матово, това е висока покривност, това не е. Затова смятам, че този коректор е много добра опция за такива хора като мен. Fondutan е малко тъмен, т.е. много тъмен. Цветът му е medium. Със сигурност не съм medium, но вчера го пробвах, смисъл успях да го накарам да изглежда добре и го пробвах за цял ден. Обожавам финишът му. Страшно. Кожата ми изглежда просто мокра. Смисъл, целта в живота ми е кожата ми да изглежда толкова лъскава и мокра, че на хората да им става неудобно, когато стоят около мен. И този Fondutan го постига. Затова със сигурност ще си взема моят цвят, само да стигна до магазина на Sephora скоро, за да видя кой ми е, кой би бил правилният цвят. Но да, и между другото наистина издържа дълго време, защото на края на деня, въпреки че носих маска през деня, отново изглеждаше добре. Тоест имаше някои места, на които трябваше да поправя, особено специално тук отдолу под маската, където съм стояла. Но изглеждаше добре на останалата част на лицето, което е много nice. Мисъл, that's great. От четките, по принцип, не съм фен на този тип четки за Fondutan. Мисля, че предпочитам пухкави четки за Fondutan, защото просто
някак се по-лесно разнасят и не става на черти. С тази също може да не стане на черти, ако се постараете малко повече, просто аз обичам гримът ми да става бързо. И четката за коректор я обожавам. Супер мека е, това е, номерата са 01 и 02. Четката за коректор я обожавам. Тя е ето така леко подъгъл и идеално да се влезе в тези части на окото. Тук също. И е супер пухкава. Аз обожавам пухкави четки за коректор. Така че според мен това е win. Защо научих как е коректор на френски. Няма идея как е пръща, така че няма да се опитам дори. Но да, много добра четка. Ако харесате такъв тип, според мен също ще ви хареса. Защото не е прекалено плоска. Не знам дали знаете тези китайските, които са от този тип, са супер плоски и не са яки. Тази е малко по-добре, но пак казвам, не съм по принцип фен на такъв тип четки. Така. Директно ще си нанеса фоните на и коректора, не съм сигурна, че ще говоря, т.е. почти убедена съм, че няма да говоря. Само трябва да си взема ластичка, за да се удържа косата. Така. I'm back. Вързах си косата и сега просто ще си нанеса фоните на и коректора. Пак казвам, фоните ми е малко по-тъмен, но ще ви покажа горе-долу какво правя, за да го поисветля малко. Идва с помпичка, стъклена опаковка. С помпичка, т.е. усеща се много-много добре. Използвам много малко количество и си взимам Ultra Glow отново на Sephora Collection, която ще използвам като хайлайтър, между другото, защото в чекмедетата нямам хайлайтър. Но... така, добре. Взимам фонитена директно от ръката си и започвам от средата навън. Точно изглеждам на камера в момента. Мисля, че изглежда сравнително нормален като цвят за мен на камера, но на живо да си... О, не. Видях в лаптопа си. Не. Не изглеждам нормално и на камера. Добре. В този случай ще взема коректор, който между другото ми е правилният цвят. Цвят 20 крем. Крим. И директно ще нанеса по очите. Тук и също ще нанеса ето така. Това беше много. Това беше ужасно много. И това, което ще направя с четката за фоните. Само директно ще се нанеса хайлайтър. Както казах, ще използвам тази палитра Glow на Sephora Collection, която е Face Highlighter палитра плясък. Вътре има 4 цвята, като едното е, единия е кремообразен и мисля, че става за устни, златист, розов подтон, бронзов. Използвам златистия. Не си покривам всяко несъвършенство по кожата с коректор, защото не виждам смисъл, честно казано. Кожа като кожа. Няма нужда всичко да е покрито, няма нужда всичко да е скрито. Да. Така, използвам фейс палитрата. Забравих с четката. Използвам ето тази палитра, която е за очи. Оп, която е за очи и лице. Изглежда така отвътре. Нека да ви блайндвам. Да ви заслепявам, извинете. С тази всъщност направих един грим вече в Instagram, ако искате да го видите, ще оставя линк директно към IGTV видео, ако искате да го видите, ще оставя линк директно към IGTV. Сега ще използвам просто бронзъра Beach Week, защото ми се искаше почти изцяло грима да е с Sephora Collection. И да, ще си кажете, нали фоните на ти е прекалено тъмен. Аз обичам да съм много бронзирана. Тоест не е много. Реално е нормално, просто обичам да имам цвят. Обърнах се отново, като бях на 13 и се гримирах и използвах фоните на сестра ми, който беше по-тъмен. Много яко. Но пък обожавам финиша. Момент, се приближам. Обожавам финиша. Финиша е мега добър.
Но за вече си сложих тази хайлайтър. Нещо тук можете да видите колко е блестящ като цяло. Много як. За зимата ще е мега добър. Мисля и за сега лятото е. Защото има покривност, но не е прекалена. Мисля, не ми покрива абсолютно всичко по лицето. Например, тук знам, че имам. Тук също имам някакви, но тях малко по-добре ги покри. Мизери. Но като цяло, да, много го харесвам. Добре, сега ще направя вещите набързо с помадата на Anastasia Beverly Hills и четка от Jumbo. Струваше лек 30 от Jumbo и е много приятна, защото е много тънка отстрани и ме е идеална за, за моите вещи. Добре, не са най-добрите вещи, които съм правила в никакъв случай. Но... се налага да живея с тях. Продължавам с нещата за очи. Имаме две палитри, спирала, очна линия. Така. Двете палитри бях супер изумена, защото имам още една. И не изглежда като нещо особено. Даже сега ще ви ги покажа. Като ги погледнете, не изглежда като нещо. Като ги погледнете, не изглежда като нещо особено, но. Но са мега добри. Са зверски добри са. Не помня колко струваха. Е така изглежда отвътре. Мисля, нищо особено. Прилича малко на детски грим даже, но са страшно пигментирани. Разнасят се супер лесно. И просто цветовете им са много добри. И са много. Ето другата. Тази беше. Southwest Sunrise, която е с по-топли нюанси и другата, която е по-ежедневни нюанси, бих казала, малко по-универсална. Тази е Caffeine Please. И всъщност мисля да ползвам Caffeine Please днес. Единственото, което им липсва, е огледалце. Но не мисля, че има човек, който не си носи огледало със себе си. Или който ще отиде някъде, където няма огледало. Така че, ако всичките останали продукти имат огледала, няма никакъв проблем. Така, ще направя така. Четките, които ползвам за лице са на Зоива, бях си взела една... бях си взела един сет с четки за очи и ги обожавам, наистина са много добри. Но те привече съм ги ползвала вчера, така че малко са тъмни. Малко са нацапани, не съм ги мила специално за днес. Но не съм се ги ползвала само един път. Така че няма да е кой знае какво. Започвам с цвят... еспресо. Нека започнем с еспресо. Да видим къде ще стигнем. Мисъл, това, което правя, е просто потупвам четката вътре. Мисъл... това. И това ми е напълно достатъчно. Даже може да е малко прекалено много. Ще взема мока. Ще взема друга четка за мока. Аз използвам много флъфи четки като цяло. За ежедневния си грим. Ако правя нали нещо специфично, да, не използвам флъфи четки винаги, но за по-ежедневен грим по-лесно е. Най-лесно просто да хванете една супер пухкава четка, да разнесете цвета. И това е. Другият цвет, който ще взема, ще е Bust. Който е доста добър. Този не го бях виждала. Добре, ще се наложи да добавя малко повече от еспресо цвета. Следно ще взема сой лате. Сълна се в началото на окото. О, не очаквах да има злочест подтон. Ох, много не харесвам така. Съм не е лошо. Но въобще да нямаше злочест подтон. Абе,
за мен е така в средата. Така, другото, което ще сложа, ще бъде очна линия. Като тя ще е waterproof, водостойчивата очна линия на Sephora Collection. Пробвала съм я. Трие се лесно с мицеларната вода, за разлика от водостойчивата сайза, която ще сложа днес, защото няма смисъл да отварям тази, която е в... Няма смисъл да отварям. Имам... Мисля, че имам клип как я ползвам в Instagram също, ще го потърся и ще го покажа. Но това е водостойчивата сайза, която е много трудно за махане, ако нямате нещо, което е специално за грим. С буфазния на Sephora Collection се маха много лесно. Да. Това е очната линия. Тя е така с писец. Но е супер черна. И не пуска прекалено много мастил. Което е идеално. Точно достатъчно е. Добре, ще сложа спирала и ще се надявам да се оправи. Година. Окей. Спирам. Просто стоя на една страна. Стигаме до любимата ми част. Червилата. Това е мисля, че... Стигали! Камон. Така. Това е мисля, че пълната колекция. Червила и моливи. На Sephora Collection. Добре, няма да се имам повече, ще ви ги покажа отблизо на друг клип. Тоест имам правито някъде из клипа. За сега всъщност, просто да завърша този грим, ще използвам просто моливът в цвят 086 English Rose. И просто да завърша грима, ще сложа него. Ще ви покажа как изглеждат всички червила след края на клипа. Или в друг клип. Зависи колко дълъг ще стане този. Да, така използвам молив за устни за възможно най-естествен свят на устните. Просто очертавам, запълвам леко и разнасям. До края на клипа. Надявам се, че ви било интересно. Посевайте ме тук, в Instagram. Погледнете блогът ми за абсолютно всичко. Ще оставя линкове долу в описанието. И се надявам, че ще се видим отново. Чао!